Казвам се Александър Котваров, инициаторът на идеята за финансова грамотност в училищата. Всички знаем, че един от най-големите проблеми в днешни дни е липсата на пари. Научавайки се как да боравят с парите, децата ще имат възможност да постигат своите цели и да водят един по-щастлив начин на живот. В днешния конкурентен свят образованието става все по-важно. Колкото по-образовани сме, толкова повече възможности ще имаме и ще живеем един по-хубав живот. Дава ли ни обаче образователната система всички наистина важни знания, за да успеем да бъдем свободни и независими? Истината е, че образователната система в най-добрия случай ни учи как да изкарваме прехраната си. Тя ни учи как да спестяваме, как да си водим отчетност, как да инвестираме и най-вече как да постигнем така желаната финансова свобода. Точно поради тази причина създадохме проектът Деца гиганти – финансова грамотност в училищата от цяла България. Една възможност нашите деца да върнат вярата в себе си, да мечтаят по-смело и да водят един пълноценен начин на живот, изпълнен с удовлетворение. Аз съм Петър Кацарски и двамата с Георги сме финансови консултанти в Академия за лични финанси Together. Решихме да се включим в идеята за финансово образование на децата, за да може да ги подпомогнем в тяхното развитие и наистина те да израснат като едни пълноценни, завършени личности, които да могат да се справят с живота и да процъфтяват. Какво ще получат децата, които ще бъдат избрани за първия клас на Деца гиганти? Литературна колекция от книги на стойност 212 лева за всеки ученик. Книги, чието редове са тук, за да им дадат необходимите познания към промяната. Изцяло безплатни лекции и практически занимания в продължение на 4 години, които ще се провеждат 2 пъти месечно. Всяка от лекциите ще бъде с продължителност по 3 часа. Годишни карти за фитнес на стойност 240 лева, както и изготвяне на хранителен и тренировъчен режим, така че децата да имат висока мотивация.